Това е поздрав за четиримата братя: Мишо, Скорпиона, Меймет, Калашника, Васко, Дивака и Ашер. Вързия, това са хората, които държат България и Искра. Шефовете, вървете там. Да ни съборят, пробваха ни да го видят. Много искат да ни се ринат. Ах, тези проклети душмани! Колкото и да опитват срещу нас да ни пречупят и да паднеме, знайте добре едно нещо: ние не падаме, ние оставаме прави. Мишо, Скорпиона, върви напред. Меймет, Калашника, държи ред. Яшар Бързия винаги е на линия. Ей! Бог е с нас! Бог е с нас, не ни оставя. Мишо, Меймет, Васко и Яшар. България и Искра, вървим напред! Колкото и да искате да паднем, ние сме четиримата заедно и това никой не може да го промени. Мишо, Скорпиона, Меймет, Калашника, Васко, Дивака, Яшар Бързия. България в Искра сме сила и името ни се знае навсякъде. Четиримата братя са сред първите в България, най-силните. На върха в Искра! Всички искат четиримата братя да се борят, да видят провала им, да се радват. Но това няма как да стане, защото сме от Искра. Мишо, Скорпиона не пада, Меймет, Калашника не спира, Васко, Дивака върви напред, Яшар Бързия винаги побеждава. Бог е с нас, Бог е с нас, никой не може да ни раздели. България и Искра, помнете добре. Четиримата стоят като едно.